Искаш и да помогнеш на своето бебе да се развива пълноценно в този ключов за бъдещето му период. Множество научни изследвания вече доказаха, че именно първите години от живота на детето са основополагащи за неговото бъдещо развитие. Тогава мозъчните връзки се създават най-бурно, но за целта са необходими и качествени стимули, които да подпомогнат невронната мрежа да се укрепи и развие добре. За съжаление, първите години са най-предизвикателни за нас родителите. Претоварени сме от непрестанните грижи за нашето бебенце и е много лесно да пропуснем времето за развиващи занимания с него. Искам да ти представя моята програма за рано детско развитие «Музикална кутия», в която съм комбинирала най-важните за развитието дейности според възрастта на детето с силното и многопластово действие на музиката. Аз съм Веселина Терзийска, певица, музикален педагог и майка на 2 деца. Последните 7 години се занимавам активно с музикално обучение на деца и съм се убедила от моята практика колко много музиката помага всички аспекти на ранното детско развитие. Но това, което искам да ти споделя сега, е моят опит като майка. Още с първото ми дете, музиката беше за мен изключителен помощник, както в трудните моменти на неутешим плач или тръшкане, така и при овладяването на различни умения, като например речевите умения, развитието на емоционална интелигентност и изграждането на здрава връзка помежду ни. Докато бях бременна с второто ми дете, реших да задълбоча познанията си върху ползотворните ефекти, които музиката оказва върху различните аспекти на ранното детско развитие. Паралелно с това се запознах детайлно и с конкретните дейности и занимания, важни за пълноценното развитие на бебето. Когато дойде времето да приложа знанията си на практика, самата аз бях изненадана колко много музиката подпомага и подкрепя всяка една дейност. Започнах с времето по корем, което всички специалисти препоръчват, но срещнах съпротива от страна на моето бебенце. Тогава реших да добавя песничка, която съпровожда и описва конкретната дейност, която правим. Щом запеех, моето бебенце спираше да плаче и спокойно си стоеше по коремче. Същото се повтори и с масажите и пасивната гимнастика, които бебенцето ми отказваше да прави. Щом включвах песен, нещата се променяха и бебче с удоволствие правеше всичките упражнения. Така разбрах, че съм достигнала до подход, който наистина работи. Реших да го споделя в моята програма за ранно детско развитие «Музикална кутия». Дай най-добрия старт на детето си, като изградиш и здрава връзка с него. Започни още днес.